Кандидатът за служебен премиер Димитър Главчев ще представи на президента състав на временно правителство утре сутрин. Веднага след като стане ясен проект у кабинетът, започват консултациите на държавния глава с парламентарните групи. На тях трябва да се реши на коя дата ще се проведат изборите за 50-то народно събрание. Това зависи от издаването на указ за назначаването на служебен кабинет. По-рано днес президентът вече разговаря с представители на Централната избирателна комисия. Те заявиха, че имат готовност за избори 2-1 на 9 юни или вот за европейски на 9 и избори за Народно събрание на 23 юни. Подробностите сега от Таня Байрактарова. Добър вечер! Здравей, Анастасия! Вероятна дата за избори в 2 в 1 е 9 юни. Това стана ясно след проведената среща на президента Румен Радев с представители на ръководството на Централна избирателна комисия. По време на откритата част за медиите бяха обсъдени възможните сценарии и дати, ако изборите са в един ден или по-отделно. Едно е ясно. Изборите за парламент няма да бъдат на 2 юни, а причината е, че нямат готовност за това. Ако бъдат на две отделни дати, то датата за парламентарни избори ще е най-рано на 23 юни. След като бяха обсъдени всички възможни проблеми, Камелия Нейкова от Централна избирателна комисия декларира, че са в готовност да се справят с организацията на изборите 2 в 1 на 9 юни. Президентът Румен Радев беше категоричен, че вариантът с избори 2 в 1 е по-добрият, тъй като така ще има по-висока избирателна активност, хората няма да се разкарват няколко пъти до урните и държавата ще спести пари. Най-важното да потвърдите, че вие може да се справите чисто организационно и технологично за избори 2 в 1 на 9 юни. Мен това ме интересува. Ами, аз мисля, че ще се справим. И именно поради тези очаквания, предвид ситуацията в държавата, подготвяме документацията така, че ако изборите са 2 в 1, когато бъдат насрочени, да имаме готовност с първите си решения и изборните книжа, както и съответната хронограма. Да, ще се справим. Добре. При избори 2 в 1. Трябва да стане ясно, че не може да се случат изборите дали ще са 2 в 1 или на различни дати, ако органите на изпълнителната власт, които са натоварени с организационно-техническата подготовка на изборите, не изпълняват своите задължения, възложени ми с изборния кодекс, така както се очаква. По време на срещата държавният глава съобщи още, че служебният премиер Димитър Главчев ще е готов със състава на кабинета до утре. Предвидено е сутринта двамата да се срещнат, за да проведат консултации с всички парламентарно представени групи. Веднага след връчването на мандата за съставяне на служебен кабинет започнаха и спекулациите, кои ще са министрите в него. Кои са спряганите имена, ще разберем сега от Тония Стоянович. Добър вечер. Здравей. С напредване на времето все повече се отсяват имената на евентуалните кандидати, които ще заемат министерските постове. За финансовото министерство се спряга името на Людмила Петкова, която е дългогодишен директор на дирекция данъчна политика, а за нея заместник се предполага, че ще бъде Росица Велкова, която беше последния финансов министър в служебния кабинет на Румен Радев. Оспорвана е, така да кажем, над преварата в енергийното министерство. Там един срещу друг се изправят бившия директор на Булгаргаз Николай Павлов и изпълнителния директор на Булгартрансгаз Владимир Малинов. По-вероятно е поста на енергиен министър да бъде зает от Владимир Малинов. Предполага се, че Министерството на отбраната пък ще бъде поверено на Христо Гаджев. Знаете, Христо Гаджев пък беше министърът, който беше избран от Мария Габриел в последния кабинет. Най-вероятно пък Кирил Вътев ще запази поста си на министър на земеделието. Драгомир Заков пък е евентуалното предположение за министър на външните работи. Знаем, че той беше пък министър на отбраната в кабинета Петков. За министър на иновациите се предполага, че това ще бъде Марин Дановски, а пък за министър на регионалното развитие ще бъде избран Добромир Симидчиев. По всяка вероятност пък министър на здравеопазването ще бъде досегашния директор на специализираната детска болница в София, доктор Благомир Здравков, а за министър на туризма пък ще бъде избран Мартин Захариев.
Дали тези предположения и така хора, за които има първоначална информация, че ще влязат в правителството, ще го направят наистина, ще стане ясно утре в 9:30. Ще проследим. Благодаря ти, Тония Стоянович, с тази информация.